готови да започваме. Пред вас е Атанас Стоилов, който беше начало днес на Локомотив в днешния двубой. Локомотив започна успешно сезона, победа с 1-0 на Тарда. Заповядайте за вашите въпроси. Кое беше разковничето за днешния успех? Събравданото от всички момчета, които взеха участие в матча. Играха като отбор и не случайно успяхме да се поделим с успех. Попитахме и Александър Тунчев, повлия ли съдейството в днешния двубой? Нека да не го коментирам още от първия кръг, много е рано. Че имаше доста спорни ситуации. То винаги има България, както видяхте и разглеждахме малко 6-7 минути. На европейско всички бяхме свидетели, че не го разглеждаме толкова дълго. България по друг начин. Успяхте ли да поговорите с Ефе Али, какво точно е станало? Ще говорим те първа част от играта, видяхме ситуацията, но ще говорим те първа с него. Ничен тело не започна изобщо, даже не се казваше каква е причината. Беше в път, така се развива матча. Появиха се информация за евентуален трансфер. Те всеки дневно излизат информации, нека да не обръщаме сега на една. Когато има, ако има нещо официално, ще бъде съобщено от клуба. Тодор Павлов също не беше. Няма как всичките да се групят. Така е ситуацията, че трябва да се да се групят. Става просто, че не е проблем. Не, всички са здрави, така че всичко е добро. Предстои дерби на Пловдив. Каква ще бъде подготовката за този мач? Има нещо? Започваме да се готвим, както казахте, дерби на Пловдив. Надявам се стане един празник и да зарадваме публиката на нашите с един успех. Въпроси, колеги? Успех! Благодаря. Успех на Благодарим вас. ви, колеги.